Здравейте хора, ние сме Котата е... Къл. И днес пак продължаваме. Горе, каквото че БГ. Да. И какво ще правим? Не знам, една хубаво ми да отиваме да купаем тази нашата мина. Много това. Пушка. Айде. Аз бих сега грабнал после диамантчетата. Правя кирки. Окей. Брони... ще ми трябва ли брони? Хубаво е да вземем, защото... Ма нямаме с какво... Айрон трябва да си направим. Айрон трябва. С айрон трябва да съберем много. Да. Ето към... аз съм Ей, там ти митна. Окей, аз ще направя... Аз ще направя за мен си. Чакай да направя на тебе. Какво искаш ти сега си? Ама железен? Да. Все. Не, кажи какво искаш сега си. Защото наполовина ще ги разбира. 6 плит. Окей, ето че. Друго? И едни панталони. Аз ще направя две бутушки и каски. Аз ще си направя, аз съм. Добре. Значи аз правя бутушки и каска. Окей. Аз Така. направя един панталон. Торчове аз направих. Трябва ни всичко до желязо и кола да вземем обаче. Чакай сега. Важно всичко. Добре, вече и храна Колко има. ще взема и моите айтеми. Чакай да... Кофа с вода няма да изли. Да, също така. Чакай, аз съм направил. Така, аз после си взема нещата, ще ги преместя. Тук имам идея да сложим хубаво паркет. Където? Тук Ето килимче. една вода. Трябва Сега да направим почва фирма да- за това. Кажу бе. Ферма за жито, дини. Не, за диня, за жуто не трябва. Всичко аз ще правя. Аз ще направя още една. Ще си направя още Айде, една. мисля, че сме готови, само точно не трябва. Аз съм... Добре. Ти си направи за себе си, защото аз си направих стаки 60 и 60. Чакай още един меч си направя. Клава имаме ли? Имаме малко. Значи, клава. Бе, трябва да обираме всичко като цяло. И После ще взема и моите айтеми, ти казвам пак. Хубаво, айде сега да ходим да купаем. аз сега ще направя тук един път. Не стълбчики аз имам. По-късно ще ги закрием обаче. Чакай храна, взехме ли? Аз имам 8 пържоли. Аз ще взема нещо. Пуй. Не, ще ядем пуй. Ни, грешка! Айде! Щупи Нидерлорд. Щупи едно Нидерлорд. Може. Няма нищо. Само едно щупи. Значи... да тръгнем в различни посоки. Всъщност няма значение, най-добре заедно. Чуваме се ето плава там. Не. Ти гледал ли тук? Спорва ли си? Как гледаш? О, желязо. Защото има то, че е към... Аз доста неща съм оставил. Дай към... Добре, тази слава, ако не я закрием. Давай към майншафта да ходим. Ти давай, аз ще бирам под видео и на холма се срещаме. Просто и това е. Изи скуизи. Мечове взимни ли се? Аз имам два. Аз нямам един. Надявам се да не те нападне нещо. И аз. О, за сега Ендър Драгон. Ще ходим ли? Не. Няма смисъл. Той ще излети някъде и ще ни убият със секс. Няма смисъл. Без сенс сме много разлици. Да се подпитваме към нещо. Трябва ни тормоз обаче. Аз доста редстоун намирам. При първа възможност ще енчампам по 4. Абе, аз трябва да намеря един спаунър. Ма за да се вземе минималко. Ма за целта трябва да се издигна на по-високи левели. Който няма да го правя в клипа, защото някои хора си мислят, че съм толкова стъп, че да натисна и в 3, да ми видят координатите. Не, лава! Няма ли? Не бе. Спокойно, ама аз просто отворя. Кол между другото. Така че за сега колко материали имаш?
64 редстоун, 12 желязо и 6 кол. Аз имам 11 желязо, 5 голд, 38 плав. Добре, супер за голд. Всичко е окей. Айде, нападам на скелета. Колко прави то мангал? Ще трябва да ги трепя с кюрка. Чакай, аз съм от тебе. Аз съм от тебе. Дай ми една кюрка. Дай ми един меч. Заповядай. Аз съм доста там съм. Може би по-хубаво да този майншафт малко така да го огрифам, да го поучупим за дръвци. Може. Аз имам един стак необработен в недаче. Добре. Значи имаме някой дърво. Ще аз прецених, че нямаме никакво дърво. Така. Окей, Оп, диаманти! О, чакай, не ги чупи, искам аз. Точно под тебе бяха. О, добре. Ти ли ще ги вземеш или аз? Аз взема. Аз взема редстоун. Който трябва да диамант. Няма така. Не сме добри. Аз съм коза. Това е... Окей, само малко да осветим най-добре. Добре. Редстоун аз взема. Аз го събирам Там за левел. мако. Там мако. Взема. Аз събирам за левел редстоун. Още диаманти. Супер. Голям късмет. Защо просто не ги оставим диамантите и ние за сега имаме, пък да ги ползваме с порчанкирка тогава? Защото ще забравим къде са. Да. Те няма да свършат диамантите. Няма. Ого! Значи, диаманти, редстоун, злато, кол. Да, е много. Да, желязо. Може даже някой да ползваме малка част от мината, наша си направена и барикадена така да не се вижда. Може да я ползваме. И ето още желязо. Човек, това на много хубаво място за себе. Продавам камък от ада и глави. Така, вие какво ще празнувате, пишете в коментарите. Трипун зарезан или Свети Валентин. Аз тифон зарезан. Айде, едно винце, сладко и малко тъжна песничка. Много желязо намирам. Аз много плавам. Тук вече стаки 30 плав става. Чак малко се. Оф, колко редстоун. Колко. Колко много неща. Да, колко ми е студено на краката. Няма да изтъквам. Колко. Добре, при мен свърши... Тъп крипър! Значи тези крипъри са много тъпи. Просто. Да. И са много такива, някакви много гани се направи. Като гръмна, аз съм сам врял в него, с железен сит ме уби. Колко били то? Да, бях на фул кръв. Може да си вземеш нещата. Да, бе, аз си ги взех, ма не сега. Това друг път. Ого, много желязо така. Поне не е много яко да гледаш като копаеш, ама ние искаме да виждате така, да се вижда нещата. Как ги намираме? И пишете ни в коментарите VBOX 7 да почнем ли да снимаме, за да се почуем. VBOX или YouTube? Където Двете. Ама той едва ли ще има някой, кой да остави коментар? Да, ама...
Ако има, това съм чуил. Да, ако има VBOX или YouTube. Да, кажите, не, смисъл дали да снимаме и в VBOX, да се включим и в YouTube така. Да. Защото VBOX... Аз в момента съм горе-долу на тебе. Цъпо зомби! Виж, тук много зомбита и мобове има. Нали? Направо се чудя откъде идват. И 100% гледай. И 100% си мисля, че има някакви спаунери, ама не мога да ги намеря. Аз трябва да се издигна на по-високи левел, да мога да ги видя. Така, да хапнем. За Cave Spider ще е яко, да си имаме... Хем са яки такова нещата, хем лесно са отбива. Опа. Какво искаш ти пак сега, дебела свиня така? На. Какво? Ега ти колко може, лац, какво така. Уф, да бе, направо. Яни, ти имаш ли Dark Only Good Forever като приятел? Да, Ако го имаш, ако ти е пратил едно нищо, не ди го цъка. окей. Защото И ако 100%. може да ми викаш козата, ще... Да, козата. Защото 100% ще е някакъв вирус. Добре бе, откъде идвате бе? Их, значи... Ма те са наврели от някъде. Оле, да мина... Златна мина, като викат снор. Да ти да е. Един кой не може да се изкопае като хората на спокойствие. Он, Не се смей! не се изсмя. Сега в момента каза, че не се смееш, така ли? Значи са... Това няма никаква логика, но като... Айде да пеем. Ла. Добре, Много съм добър в пеене. добре, предложи ни нещо да стане по-интересен клипа. Ами, да. Не се. И моля се, може нещо с тема, бе. Еми, бъдещи планчета, още много. Едно много добро нещо. Да, Не, искаме да предвидим... по-добро от твоето. Искаме да предвидим... Колко мразите Ниво. училище? Не, Това е интересна тема. да. Ти колко мразиш Много училище? ясно, че 100%. 90 или... Ти не мразиш никак училище. Какво? Аз го мразя на Емералд. Да, ама какво? Милиарди проценти, трилиони, квадрилиони. Абе, тук. Значи, дай сега да се изкажа. Значи ще даваме видеото на Моракс, много искам... Добре, това може и да ни го казваш. Да. Казвай го, казвай. Добре. Ще даваме клипа на Моракс и много се надяваме да влезем в екипа на Трябва да... Миш Маш Крил. Искаме един ютубър ранг най-много. Не сме алчни. И да сме от екипа. Доста ще е забавно. Ще правим клипове за Миш Маш Крил, епизод, бла и така. Да. Къпо стеляваме, пак хиляди километри трябва. И се надявам да пуснат много бърз сървър. Защото Моракс наистина посещава и тук Моракс каза, че това ще бъде уникален сървър. Уникален, подчертаваме уникален, ама с Уникален! И защото по принцип доста хубаво се прави сървър. Да. Колко желязо, колко въглища. Майко. Тук на мен ми свърши едната кирка и втора. Аз почнах втората. Аз хубаво, че имам 3. Три. Да. Ти колко имаш? Една. Аз вече скоро това да копая с диаманти или кирки. Чакай бе, къде бързаш ще? И ти нали имаш много диаманти? Да, обаче по-добре ги тестим. По-късно ще видиш, че бъди благодарен. Ако имаме такъв късмет с енчантите, Да, ще е супер. да. Ама Толкова не! много хубави сетове ще имам. Ми. Се надявам не Аз стане. обикалям в кръг в твоя майче. Аз не съм в най-неща. Какво? Маса, бе.
Аз съм в някаква пещера. Аз махнах от тъпя майча. И копая тук Ма извиж. желя. Така, побиш. Ето виждате първите ни фенове. О, да. Кой бе? Това го написал. Да. Пет пидали. С главно Дали. пи. С глава. Я, да, те ръка. Супер. На координати 0-0. Интересно. Интересен фактоид за координатите. Да, не започва. Така, не дейте го. Това дед го написа, не дейте го прави. Защото е на канал и няма да снима. Пак ако снимайки. Извинете ми се. Без цинизми в клиповете. Добре. Добре, има 3 майншафта около нас. Абе, да има и 5000 Яне няма да смахне кирката от тук. Яне ще кръте ограда. Една ще карта ограда. Крътя ограда. Пък какво случиш? Вътрешно си? Не. Интересно. Вярвай, никак не ми е интересно. Звуците, които издавах ли за интересни? Да. Това е нещо мутирало. Ти битбоксър не стана, бе. Да. Не струваш, моля та моля. Не струваш. Не съм си. Съм, знаеш как всеки момент се изкушавам да натисна това F3. Що? А, да. Да видя на кое ниво съм. Но, Не мисля, че на различно ниво. къде? Ти не представаш като куч. Лап. Или Чак сега свърши тъпе евент. след 5 часа. Лап. Аз тук имам достатъчно дърво с направена диамантена кирка. Не се струшат тези. Хоп. Воу. Оми лолика ще ти бе. Мотниче сега и не мога да ги... Ти бега, плиз, знаеш, намерих спаунъра Кейв Спайдър. Я ще го оправим. Той без това е лесно. Аз мисля да го струша. Не го троши бе. Ще намеря по-хубав. Реални, добре. Хабе. Трябва малко песнички да пускаме таймлапса, но това е по-яко да се направи. Чисто се направи. Чакай малко. Също, дали ви казах, че си правим се направи? Наш си. Наш. Чертава ми наш. Чисто наш. Чертава наш. Ей, ти знаеш къде не мога да снимаме? Това бе. Кажи го. Да, ето евент свърши. Хекст. Сървър. Къде? Те миш-маш снимат на Хекст, ако влезнем в техния сървър може да снимам. Може. Сам да не е срамат. Аз той ще е срамат. Ама че ще... Сигурно. Ако е лоша. Ех. Ще имам някакъв лак. Най-лоша. Пък ме с 30 фрейма. Добре, дай ние за нещо да говорим, защото не сега много тъп става клипа. Нали? Да. Един крипър гръмна скелета. Интересно. Мата точно пред мен. Много интересно. Да говорим за League of Legends. Лей. И как не иска... И как ми пак ма гръмна един тъп крипър.
Добре, ние трябва да се стигнем с тези акаунти, че... Ще е лошо. Да, той ми е четвъртия акаунт. Едва не вам го имам. 7 ниво ми е. Правим реферали, ако ти. Без булстове ми е. Добре, тук разкопките няма да... Апа, чакай. Но там имаше още. Още трябва да се вегата, заради нещастни скелета ни търпи. Ще ми видите по нова виж. Щастник! Абе, това колко скелета нами, остава още един да има и признавам се държа. Той да е мой... Да имаше дънжън. Дънжън! Изключение. Охо, стаки 30 ножа. Охо, чупя се тук айрон и болит. И колко много това. Колко... Разбирате, че не ползваме никакви читове. За минимап не знам дали е чит. Едва ли. Едва ще е чит. Толкова е чит, аз съм Аврам. Да. То още малко и всичко ще изкарат чит. Хосе. Охо, злато. Охо, още злато. Това съм 25. Аз съм... Трябва ни 70 и куцур, колко 72 ни трябва. Стаки 8 мисля, че беше. Аз съм ги изчислявал. Да, стаки 8. Той това е 70 или? Ти колко златни ябълки имаш? Златни ябълки. Супер златни ябълки. Нямам такива. Да нямаш безръкачен. Нямам. Значи все още е за теб. Това... Не, Дънжън! не, Дънжън! Трябва просто да си ги сторим в един Аз му... чест. А в Ender Chester си ги сторим, защото това съм... Не, просто е така ги сторим някъде да се знае. Дънжън мисля, че намерих. Дънжън моите. Ама доста далече. Като далече да си дънжън. На мене пак ли те запитаха? На мене. Е, Чет скоро да. май се връщаме. Аре, аз се връщам. Аз още ще покупа. Кирката ми почти на нищо. Окей, 4 диаманта. Аз съм 4. Добре, Кой кой е толкова... много храна? Кол няма да отбрам вече толкова много. Стаки 28 айрон, стаки 64 и 20. Охо, стаки 44. Напълня фурни и свете отгоре. И още тук намирам много. Чакай, трябва да се направим чест за какво? Обикновен чест за нашите хора. Какво ще кажеш? Ох, чакай, бой. Ще взема всичките ни руди и ще ги пъхна там. Добре, както искаш. Може да като искам. Трябва да съм съгласен. Добре, аз имам още един стак торчове. Ти с колко торча тръгна? 3. Това, емералд. Равин. С много лава. Ого, емералд, злато. Значи си над значи в екстрим. О, мале. Къде се навряга човек? В някакъв това. В някакъв равин. Ма знаеш как точно падам? И точно водата отива там, където падам. Аз щях да оцеля едно купче кабелстон. Има значение. Дали няма по-величи. О, верно бе. Това го забравя. Няма нищо вече. Вече ще го припомня. Какъв е този равин бе? Ти знаеш колко е голям. И колко много неща има. Колко редстон. Аз съм 22 ниво. Ма ни трябва дънжън. Джон Дън. За да си направим експа ферма.
нашия Майншафт е толкова светен. О, имаме поръчане, нова книжка ли бе? Супер. Да. Да, Аз що, някъде я намерих. що да ни го пусне да го пъснем в една кирка бе? Малко по... Защото нищо не дава. Що бе? Може да не падне пък два диаманта от един примерно. Пак е нищо. Еба колко кол, колко желязо. Да. Ние вече за диаманти и за злато ще ходим. Аз вече имам 15 злато. Браво. Ще покопцам още малко. Аз тук подреждам, защото това малко това. Па не знам, това може да го пуснем и на таймлапс. Да строим нищо ще бъде на тайм. И ние толкова ще строим. Да. Ето те. Така, пак заглъхнахме. Да. Бла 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 бла. Бла. О, тука... Добре, Калю, за сега тук съм подредил. Добре. Това, което направих преди малко, не трябваше да го правя. Кое? Да закрия младата, че знаеш колко мобове се спална. Паячета, крипърчета. Аз ще почвам на... Тук е имал 39 точки. Аз ще почвам фермата за мелани, за пъмкини. На автоматичната яката. Да направим ли? Имаме редстон, имаме всичко. Айде да я направим заедно. Добре. Ей сега, чакай си тук още малко. Ох, много желязно намирам. Но мръзна да го изкопая вече. Като е желязно няма. Това е престъпление. Вече имаме 2 стака и 4. Релсите, да ги взимаме и релсите. Не. Транспортна мината, до някъде поеме да рече. Да, направо. Да ги събираме. За какво? Как да направим фирма за шугаркин? Имаме... не, имаме много. Да, сме намали тогава. Ще пусна полшки. Добре, инстант хилт на пусна. Чакай да се направим. Имаме ли... Трябва ни... безкрайен източник за вода, имаме ли? Имаме. Там до бривинг стендовете ще го видиш. Едно блокче. Просто вземи от там вода. Аз сега ще ставам и ще ходя да гледам някакъв филм. Може ли малко ще продължа епизода? Газ тирите къв почва да направи? Regeneration, но спокойно аз съм направил. Не и прави. Аз ще правя стринг. Направи. Имаш ли Blaze Powder? Blaze, нали аз съм? Да, аз съм храних стоп. Дай малко Magic Resist Potion също. В Magic Resist Potion го набе. В принцип Golden Apple помага Legendary. Fire-а, на мен ми хареса най-много за Regeneration е Fire-а. А с 2 Potion го компенсираш. Това да има армор там и друго. Ама Regeneration легендарката какъв е? Ама и той е силен. Ти да видиш Regeneration двойката какво прави. Аз съм ги направил двойки. И трябва тук да покрася малко. Маля какъв късмет извадихме оня дит пукнала. Ние да World фирмите предлагам да ги преместим да не са там. Що бе става? Не, аз не съм, това няма да ми е къщата още. Да, ще оголемявам напред и така, разбираш? Тя няма да е толкова, ако го наречем къща, аз съм байган. Добре. Къде трябва? Имаме ли някакъв калдрон? Какво? Калдрон. Това пак какво трябва? Казан. Не. Са правиш казан желязо? Не, прави, за какво ти? Полша.
Не дей, нали аз съм направил безкрайен източник. Да, ама не са пълни, не са пълни са. Пълни са, аз съм го направил спокойно. Да, ама много в края. Кой? Абе, просто взимаш и си готов. За какво? Да бе! Трябват ни за стринг, значи. Само за стринг ли не трябва? Кое? Само за стринг ли не трябва? Кои? А почне? Ами не инстант хил. Само хилти, нали си направил това? Аз Чакай. не генерисам. Ние тези ги намерихме. Да. Значи беше Къде диня, взимам диня и слагам Gold Nuggets. Да, но ама трябва да обиколиш цялата. От нови апдейти така. Аз тук вече ще обирам сам голд като мен. Чикол много съм събрал. Жалял се. Са именно. Аз съм 25 ниво. Аз съм 22. Може да задам XP до това. Ама това трябва да се ранг. Я просто ми прехвърлиш едно левелче. Как се прави? XP трансфер. И пишеш колко. Ма не знам дали ще стане. И името? Да. Цялото? Ами наклонена долу на дъра и... You do not have access. Има такава команда, обаче нямаш право. Това ще оголемя полшанките време траенето. Защо си ги направи? Не, направи ги двойки. По-добре е двойка. Двойката гоня не стан хел. Даде инстант хил двойка. О, верно. Това е чист инстант хел, веднага. Мене към това. Ман. Си го забравям този full damage. И сега тук паднах. И живота ми се стъжни. Някаква лава. Оцелих. Много редстоун. Това? Ниска Иван звъна и каза, че ти и Георги сте ма викали. Да, и ти какво каза? Че няма излизам. Че сигурно няма излизам. Той каза ли? Да, бе. Човек нещо ме удари. Аз не съм при тебе. Не са, нещо си ме удари така. Аз не съм при тебе. Добре, ние сам ти казвам, нещо ме удари. И няма нищо около нас. Това прилепите могат ли да ударят? Не. Как е само тогава? Гледал често и те да не се отварят. Всичко е окей, ама... Да не знае някакъв с Invisible Potion. Щом често и те не се отварят, значи... Арят са. Чак малко, чак. Сега идвам в ком. Да знам, нищо ме удари така, ама един прилеп мина, да не от прилепа. Не прилепа, не удра. Спокойно. Само се пак. Айде идвам в ком. Първо страх. Чакай сега да врява.
Добре, виждаш ли мъче? Няма никой. Тук разбрах. Ами аз нали имам това? Анимации. И вижда ли съм анимация, ако си пил такова? Да. Погледни какво оставям в чиста. What up, човек, това беше за старта. Виж, има си за орове. Ето тук сора ни изпечения айрон. Докато го изпечем. Значи, рестон ще направя на блокчета. И остави това 39 трети стол да мога да се удължаваме колко. И тук ще... да, добре, ще има. Махам повече. Имаме 49 трети стол блок. Да направи доста... Някакъв... Още натисни нещо тук. Да го правим с плаш. Кое? Полша на Кири. Не. Да. Задължително. На сплаш да. Да, с гъмпада. Това е просто задължително. И regeneration, нали? А не regeneration, нали? Да, временно ми трябват още печки. Да, бе, не си да. Аз по-късно ще го уча. Аз с тези диаманти, тези ги имаме тук, ще се направя част от сета. Чуй. Даже да взема костюма. Бутушки имам, значи. Честплейт. Точно за един честплейт и един панталон. Така. Ще да вдигна Я какво стана за сега? Яйно, остави ми това в печката за XP, аз ще да при животните малко да се побия. Още ли това XP? Не ми трябва. Кой ниво си? 23. 27. Чакай животни. Ако имаш още, ще да е яко. Има. Има ли? Принцип трябва има. Няма. Защото преди имаш. И как ми трябва една XP фермичка, бе. Аз после спокойно утре ще потърся пак. Значи утре... утре е Майнкрафт сам. Така. После... Може една игра на лига една-две да цъкнем, защото ние... Прилигахме са вече с тези акаунти. До сега трябваше да сме направили повече от половината ни, да половината сме направили. Колко дълъг стана? Да, знам, месец ще приключи. Сам да енчант, не го приключвам. И хора, ще снимаме на League of Legends. Стига да се оправя проблема с фреймдропа. От 150 ми падна на 15. Някой знае да напише. Кой? И без глава види. Аз тяра какво? Какъв? Регенери. Няма да няма. Аз съм направил, да. За сега няма ни трябва. Свойкнеш ще трябва. Не, няма ни трябва. Що? Защото ми безполезно. Може instant damage. Не, instant damage не. Значи сега ще знаеш на кой. Strange instant health, fire resistant. Трябва ли така? Задължително. Нали каза да ми правя? Нали каза златни ябълки? Ама... Ми няма... Я няма смам 3 златни ябълки. Аз сега се превърна в хомо за меч.
29 ниво. Подтикаш толкова. Бахта животните. Побед! Но още е малко кръв ми е меч. Той какъв е? Железен. Хубаво, че има бъгъл. Ява. Готово, 300 ниво. Къде е залагам? Да. Храната къде да слагам? Храната е, ще направим го. Добре, сега слагам на рандом място. Така, отивам на енчантвам. Стискай ми палци! Не, тебе ще стискам. Да е нещо хубаво. И запомни, никой не губи, ако са падне нещо хубаво. Моля се, моля се, моля се, моля се. Да не изкрещиш се. Protection 3 трон с едно. На какво? На наградник? Да, хубав е. Става. Даже доста. Само, ама ако беше Protection 4 ще е още повече. За Swiftness направих, те ще бъдат сред това, ще ги дължи. Аз имам 12 диамант. Аз имам някакви диаманти в честа. В Ender честа да се случи. Яне, виж какъв подарък ти успех. Диамантите къде са? Бе? Диамантите трябва да са в честа. Кой? То няма. При оровете ли? Няма. Да няма при оровете диаманти. Виж, емералд. Да, направи ги на броня. Отивам да си взема, да отивам на спам да си вземам всичките potion, те запълнят целия чест. Аз тук пресявам, не да го отстреля. Ага, често запълвам. Добре, доста повършвам. Спид ги остави. Сега ще видиш колко още ще има. Сега ще видиш колко още ще има. Да, слагай. Охо, ба стринчки. Опа, те стринчки. Таз. Които са единички да ги дай да ги направим на двойки. Виж каква е изненада честа. В ор чест. А сега отиди в ето този с полшавите. Да. Най-отгоре вдясно. Супер. Да сега да направим няколко стрелки. Къде е гъмпаудър? Всичките са тук... Да, видял. Чакай, остави инстант хелтките. Тия, които не са сплаш. Честа, аз сега почвам да правим такива. Стрелки. Стрелки. Тук го оставя да се направят Но не слагаш гъмпаудър. да станат сплаш. Да. Аз се Добре. Хайде, мисля да приключим клипа тук, защото стана доста дълъг. Да. И до следващия клип. Чао!